Здравейте, приятели! Днес смятам да ви покажа една игра, която играя още преди да започна да играя Майнкрафт. Името на играта е Hero Zero. В тази игра може да имате герой, избирате ли си мъж или жена. Когато достигнете 60-то ниво, може да си изберете някакъв помощник. Моите помощни са Джаки, ще ти избия зъбити, тази маймуна, Марвин и кучета Рамбо. Най-силно ми Джаки, 11 лет. В играта се дигат нива. От тук може да се пускаш мисии, да кажем тази бойна. После тук магазин. Всеки ден ти позволява да се отвориш нови стоки и да се избираш. Има силни, има и слаби. Вижте, това е минусово, не е хубаво. Ето, вижте, това е по-хубаво от него, но ми намаля прекалено много силата. Това е много зле. И така. Това е същото като моето, само дето най-много, аз поне така мисля, че най-много трябва да се развива интелект и предпазливост. Тук може да се биете с други играчи. Ето, да кажем, искам да се бия с този. И ето, побеждавам го, 113 ниво, аз съм 108 и го смачкам от бой. Отново го бия. И така. Щом спирате да играете, от тук може да се пускате да работи доколкото часа искате. Тук са тренировките, когато си по-малък левел са някъде 3, като си ги заредиш, ти дава 5 точки за показател. Специалните мисии, аз съм си ги отключил всичките. Тук се биете с всякакви злодеи, обаче тия злодеи са прекалено силни за мен, защото вече съм ги отключил на специален режим, а тук е отбора. Всеки си има отбор, аз съм в един от най-добрия отбор. Ето, че печелим битката срещу буфсите. Сега имаме битка срещу хулиганите. Сигурно да, хулиганите успяват да ни победат. Тук имаме битка с банковите обирджи. Ето един. Вече сме стигнали до последния. Побеждаваме, получавам 4000 опит, 7000 монети и се приготвям за утрешната битка. Тук се апгрейдва отборната хазна. Това е нашия лидер, Тот Кон 202 ниво. Дига се много трудно. Сега ще ви покажа на тази мисия, докъде съм стигнал до този. Искам да го победа, защото ми давам доста силно на метала. Сега ще се пробвам. О, да, победил го, взех. What the fuck. Изглежда, че това клипче ми е било на късмет и успявам да го превърта на специален режим. Сега става супер трудно. И сега ще видите колко е силен. Успявам да завърша и получавам 21 000 опит. Представете си колко много. Дигнах 109 левел от един път. Това е много яко. И си го слагам. Ето, подобри ми показателите. И да, това е играта. Само искам да ви покажа колко ще е силен. Той сега ще е супер силен. 225 ниво. Доста е труден. Ще пробвам да бия този тук. 122 левел. Не, той ме побеждава. И това е... Моят герой се казва Jack 121. Това е края. И това е края на клипчето. Чао! Ако искате да снимам още на Hero Zero, ми кажете. Това е от мен.